Здравейте хора, днес ще преследваме духове, даже сега на жълто. Гледах кръжката, обмислих, че това е вярно, но е вярно. Сега ще видим дали е вярно. Някъде по природата ще търсиме. Така. Сега. Това светна. Аз съм на вечер и даже сега преследвам търсим на дърветата, дали има нещо сигнал, те докато живеят на дърветата. И се качва си катерат. Да. Кажи, бе, си. Тук сега ходим по пътеката. Ето Одим на там. Не там. Там е храста. Да. И даже ходиме. Чакай да се чувства. Да. Значи, ако не ви е света на къщата и има странно нещо, изтеглете това приложение за ваше добро. Ако има нещо, значи трябва да светите къщата. А вие не вярвате на пулпа и... Да. Отдеве тук са осветили попа, а направи една магия. Да. Ще ареса. Това беше видеото, нещо не е светна. Чао.